Здравейте! В това видео ще научите как се създава училищен канал и какви са функциите на администраторите на канала. Всяко училище има свое собствено място за училищни предизвикателства в платформата DEED. Това място се нарича канал. Едно училище може да има един общ канал за цялото училище или много канали. Примери за такива канали са канал за любителите на историята, канал млад природолюбител, канал на 4, 5, 6 А клас и така нататък. Училищният канал се създава от екипа на DEED. След като каналът е готов, се определят и канят лицата, които ще го администрират. Обикновено това са един или няколко учителя, педагогическите съветници, може да бъде и директора. Администраторите имат следните функции в платформата. Задават на първо място изгледа на канала, цвета на канала, картинката и текста. На второ място те канят учениците, учителите и евентуално родителите да станат членове на канала. В опцията членове, която се намира в горната лента, администраторите могат да следят пълният списък с поканени членове, които все още не са приели поканата за присъединяване, както и списъка от настоящи присъединили се членове. Администраторите могат да дават административни права, както и да ги отнемат. Администраторите могат и да препращат поканите към все още не присъединили се членове. На трето място, администраторите на канала могат да създават предизвикателства. Това реално е тяхната основна функция. Има два начина за задаване на предизвикателства. Първият начин на база на своя собствена идея за предизвикателство. Вторият начин на база на готова идея за предизвикателство от каталога. И накрая, при изтичане на срока за участие в предизвикателството, който се показва ето тук, от предизвикателството, администраторите трябва да определят победителя. Може да е един, може да са няколко и ако има награда, която е зададена в предизвикателството за победителите в него, те определят и начина на получаването й. В следващите видеа ще разгледаме по-подробно всяка една от тези 4 административни функции. Благодаря ви!